Си сега към една развръзка на история, която ви разказахме преди време. Съдът окончателно оправда адреналинката Ваня от Господари на ефира по делото с похотливия професор от НСА. Темида се е произнесла в полза на Ваня Георгиева по делото за клевета, което вълнение професор Николай Колев заведе срещу адреналинка. Да, всъщност ще спомните този репортаж от Господарите. Аз гледам и към доволната физиономия на професора. Тогава той не беше хич доволен, след като в скрита камера се видя, че предлага взимане на изпит срещу интимни услуги. Ваня Георгиева, за мен беше новина, че е съдена изобщо тя, да, самата, след като бях гледал репортажа, какво се случва в едно помещение, от което помещение професор излезе шокиран, че го посрещна не Ваня, а Боби Ваклинов с камера и микрофон. Припомняме историята и развръзката сега. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. На гости ни адреналинката Ваня. Здрасти, Ваня. Здрасти. Какво те води насам, да не би професор Колев да е подновил мераците? За щастие, не. Кажи сега, какво се случи след нашите репортажи? Освен, че бях попаднала в една такава нелепа и доста неприятна ситуация за мен, всъщност се оказах подсъдима. Ай, сега, бе! Професор Колев реши да ме съди за клевета. Сериозно? Той няма какво друго да направи. Ами, да, всъщност така се стекоха обстоятелствата, че се оказах подсъдима. Сериозно? Да. А той какво е очаквал магистратите да те осъдят за пропуснати ползи, да отидеш в хотела да довършиш масажа на това рандеву, което те беше покойно, който го представи, че е отишъл там да му направят релаксираш масаж. Ай, че така, кога ти да помните на хотел, че да повтежиме на това? Че го добре, бе, това момиче? Ама, какво ще правим в този хотел там, не знам. Е, какво ще? Не смисъл, не мога така да се кача в колата и да тръгна направо. Ще правим, ще отидем и ще правим секс. Кого ще правим? Какво да го да правим? Това момичетата си минават по реда и всеки си взима и така и как. Казвам, че има такива изградени практики, да го кажа. Меко казвам, да. Да не стане така, че си легнаме сега и после. После пък. Ваня и професор Колев се запътват към стаята. През това време наш екип дебне в коридора на хотела. Няма ли да минете пред Ваня? Професор Колев! Как върви? Честита, Ваня! Чакайте! Уздравя сте, ръкбис! Заключи се! Леле, какво стана? Кажи, какво стана? Копеле, какво стана? Кажи, какво стана? Получих покана за един релаксиращ масаж. Взявам си един душ, да, и чакам да ме направят масаж. А тя масажистката? Не знам. Няма ли масажистка? Не знам, да. Ма, значи нищо наредно не правят. Еми тогава защо се криете в банята? Професор Колев реши да ме съди за това, че съм казала истината. А така! Как се разви делото? На първа инстанция бях невинна, на втора също, която е и окончателна. И като финал съдът установява, че професор Колев действително е отправил предложение към подсъдимата, т.е. мен, за осъществяване на сексуален контакт и това отговаря на истината. След като беше разобличен, професор Колев беше уволнен от Националната спортна академия. Надявам се, че не е възстановен към момента, както много други държавни служители, които са сгазили лука и след време ги възстановяват на работа, че ги повишават дори. Имаме много примери. Доколкото ми е известно, не. И на всичкото отгоре трябва да ми върне парите за разходите по делото. Разноските по делото. В крайна сметка, извода какъв е? Не се притеснявайте да говорите за тези неща или ако попаднете в подобна ситуация на моята, в крайна сметка истината възтържествува. Особено когато се обърнеш към Господари на ефира. За Господари на ефира, това съм аз, Боби Ваклинов.